Трудно сте го заместник. Служител на община Кодра. Металус ли? Не, не, ама... Добър кадрови подбори, ма я. Ще минем само и ще дойдем тук на такова малък хотел, за да видим инсталация, лекция, скилимец. Добре, това там хотел е, какво е? Това е хотел. Много добър. И кой да се назвал? Това е парка ли? Това е парка, но... Той не изглеждаше така, сега ли? Стига къде? Изглежда. Или тая постройка, Тази постройка, или е много стара сигурно.
имаше стара постройка, която вече да започне. Добре, съвсем много. Защото иначе на сред парка няма как да направи. Всяка стая хотела е различна. Е, Галя. Здравейте и добре дошли в хотел. Тихоски празник на жителите и гостите на града е второто издание на фестивала Живият огън на традициите по отнасло, символ и ритуал. В завързаното ежедневие все по-рядко се връщаме към корените си, към приказките на баба. Там някъде, в рамките, сме скрили съкровища, създадени от ръцете на нашите баби. Българката е вплитала символи, пазещи къщата, семейството, рода. Символи са хранили спомена за предците ни през вековете. Много от това загубихме във времето. Тази година фестивалът се провежда под надслов символ и ритуал, защото искаме да разкажем на младите хора на България за тези магични български ритуали, като нестинанството и ритуалистските обреди. Ще разкажем за обладаните от огъня и за розалиите, за моминските наричания по Ейнел ден. Ще представим арт-инсталация Пътят на Килима. Нейната основна идея е да покаже символичният път на Килима през света, от Азия през Европа и Африка до Северна и Южна Америка. Работилници по килимарство, керамика, занаяти и други. Четирите общности на Котел, българи, каракачани, турци и роми, са подготвили демонстрации на техния вид и култура. За мен е чест и удоволствие да ви представя официалните гости на град Котел. Госпожа Галя Захариева. Госпожа Петър Караянчева, заместник-председател на Народното събрание. Господин Валери Симеонов, вице-премьер с демографска и економическа политика. Господин Петър Петров, народен представител от Национален фронт за спасение на България. Госпожа Десислава Танева, председател на Комисията по земеделие и храните. Госпожа Христина Чулакова, председател на Общински съвет град Котел. Господин Чавдар Божурски, областен управител на град Сливен. Господин Стефан Радев, кмет на община Сливен. Господин Ешферов, кмет на община Омуртар. Господин Метин Исмаил, председател на Общинския съвет град Омуртар. Госпожа Мария Белова, председател от Творческа партия ГЕРБ. Господин Христо Киров. Господин Ергин Емин, изпълнителен директор на Асоциацията на българските градове и региони. Госпожа Диана Късметска, председател на фондация Пътят на траките. Давам думата на господин Кара Нашев, който е кмет на град Котел, който ще приветства гостите. Скъпи гости, скъпи приятели, граждани на град Котел, добре дошли на второто издание на, както ние си го наричаме, фестивала на Котелския Килим, който тази година е под наслова символ и ритуал. Идеята ни тази година, за разлика от миналата, беше да обединим четирите етноса, създавайки четири импровизирани села, които ще имате възможност да видите, както и задължителната ни арт-инсталация от Котелски килими и килими от няколко държави. Искахме да представим четвъртия актуалитноса, защото аз винаги съм казал, че община Котел е един добър етнически модел за България. Ние за добро, за лошо, за сватби, за погребение, за работа, винаги сме заедно. Живеем абсолютно без конфликта и това беше идеята и философията, която се опитахме да дадем на второто издание на този фестивал. Котленският килим със своите
естествени багери е нещо уникално. В тая зелена, в този красив парк, тази инсталация в килимите създава едно магично чувство. То прави душите и сърцата ни по-добри. Благодаря ви, че сте тук. Надявам се всички да прекарате един приятен ден. Снощи направихме още едно импровизирано откриване. Беше благодарение на Нуфи Кутев, Нуфи Филип Кутев и Теодосий Спасов. Се получи много добре. Днес ще имате възможност вечерта отново да чуете Азамбал Пирин и другите концерти, които ни предстоят. Специални благодарности към Диана Касвецка, организатор на фестивала, към целия екип на община Котел, който положи неимоверни усилия, за да може първо парка да изглежда по този начин и второ всичко, което виждате в него, да носи такова удоволствие на всеки един от вас. Пожелавам ви весело настроение, бъдете живи, здрави и да живее България! Давам думата на господин Валери Симеонов. Уважаеми господин Караночев, уважаема госпожо Караянчева, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми кметове на общини и населени места, скъпи гости, брати и сестри. Поздравяваме с второто издание на, сигурен съм, превръща се в традиционен фестивал в град Котел, фестивал в който всички ние демонстрираме обединението на етносите в България, толерантността, взаимното уважение и преклонението пред традициите, които създават това невероятно многообразие на българския фолклор, на българската етнография на България. Всеки от вас дава своят принос и всеки от нас, всички, живот и здраве, ще се опитваме да претворяваме, докато сме живи, заветите на великия Васил Левски, че в България ще живеят равноправно всички етноси, подчинявайки се на единни български закон. Още веднъж, честито второ издание на фестивала и искам да ви информирам за нещо много важно. Днес България ще бъде представена на европейския ринг от българският ром Данаил Асенов, който е възпитаник на школата на Априлец, на която имам честа да бъда председател на боксов клуб Априлец. В Украина днес той ще играе срещу ирландец в борбата за олимпийски, за европейски шампион. Той беше европейски шампион 15-та година. Така че нека всички да му пожелаем успех. В 4 часа следобед той ще играе и аз съм сигурен, че ще успее да победи и за втори път да спечели европейската титла. Така че успех да пожелаем на Даниел Асенов, успех на вашето високо патриотично начинание, господин Караншев, успех на всички вас, здраве на вашите семейства, успехи във всяко поприще начинание, да живее България! За мен е чест и удоволствие да дам думата на госпожа Цвета Караянчева, заместник-председател на Народното събрание. Скъпи жители и гости на Котел, скъпи организатори, уважаеми господин вицепремиер, уважаеми господин кмет, дами и господа народни представители, господин областен управител, представители на местната власт. За мен е чест и удоволствие да бъда днес тук с вас и да съпреживееме този колорит, който днес ни представят община Котел, лицето на неговите жители и кмет. Години наред този фестивал трябва да бъде обединяваща сила и да показва единството, многообразието. Защото всички ние, които живееме на тази свещена българска земя, сме заедно, защото сме такива, каквито сме. Защото сме съседи, защото сме комшии, защото се уважаваме.
Няма нищо по-хубаво от това да мислим и да гледаме в една посока. И днес, на Енов ден, искам да поздравя всички именици и да им пожелая здраве. Искам да поздравя и мюсюлманите с Рамазан Байрама. Нека да бъдем мъдри, нека да бъдем силни, защото този фестивал е мост между поколенията и обичаите, мост между етносите, които показват заедно какво могат да правят, какви традиции имат и какви традиции ще оставят на поколенията. Това е мост между миналото и бъдещето. И както България е позната в света и в Европа с азбуката и традициите си и с фолклора, днес ще се насладиме на всичко това, от което черпим богатство и сили. На добра час, поздравявам ви за прекрасната инициатива и нека от тук нататък това да бъде традиционен фестивал за община Котел. Поздравления за организаторите и на добър час! Давам думата на господин Шазар Божурски, областен управител на град Сливен. Скъпи котленци, уважаеми гости на фестивала, думите на Коста Харана, кмет на община Котел, бяха достатъчно красноречиви и изчерпателни. Затова само ще използвам повода да му благодаря на него лично, но останалите съорганизатори на фестивала за това, което направиха за града, за природата и най-вече за възстановяване на български традиции. А град Котел е най-подходящото място за това, защото град Котел е от малкото градове в държавата, които тези традиции са зараждали, които тези традиции са преживели в векове. Желая ви приятни емоции по време на дните на фестивала. Бъдете живи и здрави! Давам думата на господин Ергин Емин, изпълнителен директор на Асоциацията на българските градове и региони. Добър ден! Честит празник на жителите на община Котел, на гостите на община Котел днеска. Господин Караначев, госпожо Караянчева, господин Симеонов, господин областен управител, госпожа Деслава Танева и всички гости на този хубав празник. Имам честа миналата седмица на годишното събрание на Асоциацията на българските градове и региони ние раздадохме нашите годишни награди на заместно самоуправление. Господин Караначев беше отличен и номиниран заедно с 4 общини, това число Дулово, Левски и Гърмен, в категорията развитие на междуетническите отношения 2017 година. Комисията в състав и журито предика на Коста Караначев и чрез този фестивал наградата Грамота за 2017 година и първи път имам заслужена награда. Желаем успех с този фестивал и до година пак да е спечели. Това беше официалната част, дами и господа. Заповядайте, насладете се на всичко, което е около вас. Аз ще помоля официалните гости да направим една обиколка, за да мога да разкажа какво сме направили. Така че поздрави, честито на всички български пенсионери. Всъщност скоро ще има и друга добра новина. Това, че 18-та година ще се индексират и останалите пенсии. Посещавате за пръв път този фестивал. Той всъщност се провежда за втора година. Тук ще видите интересни неща. Според вас, какво е бъдещето на подобни мероприятия в България? Има ли възможност те да привличат туристи? Ако мога така да се изразя, бъдещето е в миналото. И това е едно от най-хубавите явления в последните години, връщането към корените, защото ние бяхме тръгнали така в посока, както казваше Хайдов, в посока на обезродяването.
но в резултат на редица процеси и явления и не без активната вече близо 20 годишна дейност на телевизия СКАТ, все пак успяхме да закрепим патриотичното, да обърнем вниманието на българското общество към корените, към традиционните ценности, към фолклора, към етнографията, все неща, които не правят такива, каквито сме. Това са нещата, които не правят българи, а съответно другите етноси запазват своята идентичност. И точно в тази идентичност, в това многообразие, е бъдещето на България и е съкровището на България, бих казал. Отново беше повдигнат въпроса за военната служба, за наборната военна служба. Смятате ли, че България има капацитет от към хора да поеме тази военна служба? Разбира се, че има. Всички млади мъже трябва да преминават през казармата, такова е нашето убеждение. Но, както знаете, ние сме в коалиционно управление, което изисква съгласуване на програмите с партньорите, които знаете, че не са привърженци на военната служба, на наборната военна служба. Така че ще продължаваме да работим в тази посока, да убеждаваме партньорите от ГЕРБ. На първо време ще разширим възможността за доброволна военна служба, такава, каквато все пак немалко хора желаят да служат, доброволна служба. И това ще бъде първата крачка към набора. Знаете, че много европейски държави се връщат към наборната военна служба. Това не е отживелица, това не е атавизъм. Това е необходимост, продиктувана от суверенитета, от задължението за запазване на независимостта на всяка държава. Тоест, какви звена ще бъдат развивани в наборната военна служба? Те ще бъдат продиктувани от конкретните изисквания на военната повинност, така да се каже, различните родови войски, но също така и ние се настояваме да бъдат възстановени и трудовите войски, тъй като те бяха една школа както за получаване на определена професия, така и за наваксване, ако мога така да кажа, пропуските от образованието. Защото знаете, че и сега има отделни етноси, основно цигански етнос, които и на 18 години, не мога да говоря, на 19 години завършват средно образование, не владеят български, българско писмо, не могат да се напишат името. Всичко това, както и по времето на социализма, ще бъде компенсирано с една такава служба. И най-вече, и най-важното задължение, всички тези млади хора ще бъдат възпитани в дълго на обществото, което ме дало всичко. Вашия проект предвижда ли да бъде тип израелска армия, т.е. мъже и жени? Не, но службата на жените, както знаете, и в българската армия в момента е позволена и е доброволна. При доброволните формирования също ще има възможност да се формират и женски формирования. Господин Зубов, от вас може ли да се структурира индустриална зона след Ямбол, както индустриалният проект е практик? Всичко може, само че това можене трябва да отговаря на търсенето. В България търсенето в момента на индустриални зони е над 1000 декара, което рядко се случва. Доколкото ми е известно, в случая с индустриалната зона в Северна Ямбол не е такъв. Мисля, че става просто за по-малка площ. Но така или иначе всичко е в ръцете на целенасочената политика на държавата и на общините. В едни съдружия, в една така форма на съвместни действия, винаги могат да се намерят и да се организират такива площи. Истината, че големите индустриални гиганти търсят точно такива места за изграждането на своят бизнес. Но не само. Търсят и квалифицирана работна ръка, търсят и работна ръка. Много тежък въпрос в съвремето на България. Работна ръка.